very wonderful to have the public and sharing those moments with film lovers. Хора, които разбират от кино, знаят каква селекция да правят, качествени неща са тук, няма пира, няма някакъв излишен пълнеж. Нека да е малко, ама да е качествено. За нас е голяма чест, че сме тук на този фестивал, не за друго, защото не само за нашия филм, Бургаска община е помогнала на доста български филми, които са се заснели на територията на общината и ги е подпомогнала и финансово, и като локации, като организация на локацията, което за киното е нещо много важно. И за нас беше голяма чест и удоволствие, че така общината много плътно застана за този проект. That it's a collective of friends, and I think that they're making it like in a big festival in a small way, like what their taste among them building up through the years, and I can feel it. Благодаря на фестивала, че има отношение към това, което правим, и тук намираме прекрасна публика, която наистина ни задава, реагира адекватно. Задава ни много точни въпроси, радва се на филмите с нас, страда на филмите с нас и е много емоционална. И аз мисля, че този фестивал вече е изградил своята публика, защото фестивалната публика вече има рефлекси, вече, както е модерно се казва, гледа с разбиране. А това е голям успех.